Тя съм Емо. Това е новият ми епизод, за който говорих в сървър. Ще игра. Сега се чува кое да избера. Играл съм на много неща от тях, но се чува дали имам там такива. Това е някакво оцеляване от сървъра ми. Това е с някакви мини игрички. Но е, мисля за този епизод да играм на сървър Army. Тук има Warped, какво си? И ето ми ги работите тук. Участвах един път. И отивам на Лару за тока, както ходя почти винаги. Той ми е любим. Написал съм Лар задка. Може да стане патка. За тока. Да, ето. Съм много късно, не знам дали някой ще иде да го премачка, ако мога. О, там виждам някой. Що цяло? И на сърце и половина оставам. Ужас. Умира. Що не щеш ли? Страх ли те? Мах ти бе, пщете. И аз си взема някакви работи за всеки случай. Склад с броните. Та-та-та-та-та-та-та-та. Иди в меч. Добре, айде. Тиваме. Пишете коментарите за какво да снимам клип, бъде. Защото все не знам за какво. И он си ходи натам, което е изключително дразнещо. Блатирам майката. И слата пука. Аз не съм смъл. Защото някак вчера на Хелуин беше много странно. Защото играх си на моя си сървайвал, къде там само пускам геймотчета и такива. О, то си изгубил. Не, това са моите. А така, нека му е. Какво правиш там горе, бе? Теби пес. Казах в миналия епизод да пишете в коментарите. То малко хора ще напишат. За да знам дали да снимам с някой мой приятел, който това ще е Теди, където му бях звънал. Този клип за машината, за стрелите. Където ти пуска... Ола! Нека тя. Умай там долу. Умай бе. Умня. Аз съм пълно на тая пълниса. Къде си? Ще издига, бе. Къде си? Куш ми стреляше така? Никой няма да ме цадели в ма. Гляну. Къде ли, бе? Гей, най-свободно зад мен си стои и ме удря. Не са като ми. Шимна един. Дали ще се свести? Ще не, няма да е лошо. Свести. Като му набира един. Затова аз така снимам, защото не знам как, защото аз съм 9 годишен. И не съм някакъв специалист, нещо такова. Сега след така, ще го издем назад. Ще го изстрелям. Но се смея най-хубаво. О, типа през това време, докато се качваш. И ще я паднеш. А? Нещо против. Пак ли някой отзад, бе? Да, пак и ти. Който и да е там. Вече... Там, отече.
Тук му убия един, някакъв зад мен си ме стреля най-свободно. Съжалявам за тези звуци. Да, да, какво направя? А? На вас? Ама, къде мислиш, че откъде се шкода? Тези звуци на майка. Бабо ми сега. Не се шкода да питам, какво да направя, къде да какво? Ма кой мислиш, че е? Защото не е и мило отгоре. О, не! Е, също да ви дам, не знам кой може да е. Чужда майка ми разговаряше с баба. Кой? Как 100 удара му набих и половин сърце не му отнеха, той с един удар преби. Извинете, майка ми беше. Но скоро ще спим клипа, защото вече за нея е много късно и утрепен понеделник, въпреки че е почивен ден. Аз хода в работата на баба ми с двама мои приятели, с Мони и друго, където снимах с Мони. Любо го нямаше, той беше на имен ден. Зона и смешките и пребиванията. И страшните клипове. Мисля да спирам клипа след, защото имам определено време, казвал съм ви в миналите епизоди, да спирам по колко минутки бяха 15, да. И сега ми остават към още 9-8. Още толкова и приключвам епизода, след като искам да убия първо този. И... Остана, бе. Всички ме демнат това, че хора някъде другат, ще се дразна вече. Въпреки, че ми е любимото място, вече ме дразнат. Аз си ги убивам честно. Те ме виждат. И после... Значи тъпото. Ударят ме. И после стоят си зад мен и си ме удрят. Нещо става, но от нас нещо някакъв кърти дупка ли по ли. Ко? Дупа е тощо. Кои са тези? Това ми хвърна, искам да убия нещо. Аз ви се върна на какво е. Но нормално е затворено. Но нормално. Бързо ще уведне. Ще са животни. Животни. Само на зомбите ще ми мрази едни от тъпорите. Ротър флеш. Тя е ужасна. Не е лошото нещо. Какъв се кръстил Батман, но нещо си такова. Майка. Което е тъп. Някакъв който да влиза в сървър и откил се казва Батман, това бебеш, преди да го резвах, като бях много малък. Бях на 3-4. Тогава го харесвах. Yes, пасе! А така, това вече е хубаво. Не пък жалки, хубаво е. Не пък жалки, са малко. Никога нищо не е малко. Кой ме цари? Кой ме цари ма? Ти ли ма? Мангал. Мангал. Не да. Това, кой ще ме цари му пръсно викам? Фон, са се криете. Фон, айде, айде. Извинете ми, скачайте ми. Целете ме. Като искате. О, копче. Нещо опасно. А, това май че аз съм стрелял. Уау. Много ми е странно, защото като си играя Майнкрафт и ето този още един сервер,
съм без скин и съм с това момичето от 1.88. А като съм си... А като съм в другите ми сървъри... А, такова... Сам, а съм... със скин. Все ми се сменяват скиновете. Ще го кръстаем. Я... И после много малко ще го... спирам. Защото вече времето ми изтича. Няма мога да го качам. Пишете в коментарите. За какво да правя клипове? Гладнявам, боже мой. Какво са пуснали? Съжалявам, мама ми говореше нещо. Казах ви, че пускат нещо там. Вот. А. Аз съм се и видях паяка. Вече баба скоро жители. Съжалявам, казах на баба ми, защото иска да спирам клипа. Сега че му стават още 2 минутки 3. Това не е много, аз съм е... Ето Александър... Това ми хвърля. Това може би ще бъде за първи епизод. Другия път ще избера това оцеляването и само на него ще идваме. То ми е най-готино. Значи това леко ми омръзва. Това ми беше много готино. Да. Сега след много малко ще спирам клипа. Още една-две минутки. За какво? Да си хъбва времето за някаква празна стая с дърт. Я бею тук. Дърво, бял и дърт. Защо никой... Защо не са сложили нещо? Като... О, такова. Не знам как се наричаха. Забравих името Pleasure Plate или кочета или ръчки. То има ли някой тук Йош? Аз като си. Ето трито. Малай съм на 71. Обикновено трябва да съм на 60 нещо си. Може би на сървърите е по-различно. Или аз. Да, и без това си качвам и чак сега забелязвам. Защо не ми казват, че уведнявам? А, не. Това оставаш. Трота им тъпа, мама. Яш. Яш ще умреш, куче. Само кое съм? 87. За какво ми е пясък на ушите? Може, защото... Може бо някой да трябва, защото с един мод може се направи портал от пясък на ушите, гловостолни вода. Той се прави като нея, само дето пясъка на ушите в ъглите. Слава пясък на ушите, а другото в... Искам да скача на водата. Скачам водата и спирам клипа, защото вече става малко дълъг. И може и да убия кокошката. Не, татева. С извинение. Ето, сега убивам кокошката и спирам този клип. Тя идва да се къпе на последния си миг. Да, това ще от мен. Що ми пусна само перце. Ям пирето и спирам епизода. Ето, това ще е най-готиното. Аз в там с... и си ям пиленце, докато се удавим. О, ето така. Да, това беше от мен. Пишете в коментарите за какво правя клипове. И до другия епизод.